Здравейте! Днес ще покажа как се изпълнява правилно повдигане на дъмбел за предно рамо. В случая ни трябва два дъмбела, подходяща тежест, както винаги, за да имаме максимално стрикна форма. И да започваме. Заставаме си отново, някъде за да може да се гледаме. В случая огледалото е пред мен. И от тук имам повдигане от рамото напред. Искаме тежестта ни. Ето това е самото движение. Виждате как нямам някакво измислено движение, имам бавно и контролирано движение. Много е важно рамото при самото движение да остане ниско долу. Не искаме да го дигаме нагоре, защото в момента, в който рамото се повдигне нагоре, вече започва и трапеца да участва. Дигаме с едната, дигаме с другата. Искаме да използваме ръката като лост, като кука. Искаме натоварването да е единствено и само в раменете. Тук гледаме бутилките, предмишниците да бъдат високо разположени. Виждате как предмишницата ми, лакътя ми не е надолу, а е в страни. Затова умишлено съм ги хванал по този начин, защото така се натоварва много по-ефикасно рамото. Може да се изпълнява и по този начин, но така да се сбърка е много по-лесно. Когато е по този начин, винаги се стремим лактите да са високо разположени. Това е едната ръка, другата ръка. Искаме дъмбела да се изравни с раменете. Изпълняваме си повторенията, като натоварването е предното рамо. Много е важно да няма повдигане на раменете нагоре, а само плавно напред. Използваме хубаво нормално темпо, без да бързаме. Искаме да усещаме натоварването в самия мускул.